носител на много международни национални награди, групата на село Брежани! Групата на село Брежани традиционно се води от поп. Групата участва в изключително много и атрактивни станции. Традиционно групата представя брежанска сватба с всичките нейни ритуали и обреди. Има много старци, има кючекини, има персонажи съвремени, много хубави маски, атрактивни. Брежани печели много конкурси и фестивали с атрактивните си маски от мъх. В момента ще ви изненада с изключителното присъствие на духова музика с препратка към някога, когато кукерската група на Брежани купува първата духова музика на селото, а това е преди стотина години, за да се веселят всички. Искам да кажа добре дошли, Педо Папе! Живи, живи и здрави всички! За много години на кмете на село Брежани! За много години на всички! Привет от величествения Пини Порина! Атрактивната група на село Брежани пожелава на всички жители и гости в община Симитли преди всичко здраве, късмет и благополучие! 23-та година да бъде преди всичко мирна и щастлива за всички нас! Амин! Амин! Нека да аплодираме групата на село Брежани! И сега искам да дам за всички вас един автентичен, красив победете! Победете каква красива девойка! Ходи! Ето сега да чуете автентичния звук на духовата музика! Такива са тайбетли! Такива са брежанци, тайбетли! Това е духова музика и първата духова музика на Брежани някога е била подарък от сурбакарската група. We'll be right back.
Не знам. Това е съображението. Да. Oh,
всички тези малки, големи хора и още по-големи сърца и таланти. И продължаваме със същата мелодия на още майстори. Благодарим и аплодисменти за прекрасна